Сега ни предстои среща с една жена, която се е научила да цени живота и здравето по трудния начин. Тя се казва Ива Филипова. След дълга битка е победила рака и днес е при нас, за да ни разкаже за своята кауза, да помага на други жени с онкозаболявания. Защо животът след тежка диагноза често става по-хубав и по-смислен, ще разберем сега от самата Ива. Здравей отново. Здравей. Ива, здравей. Ами как да кажем? Най-напред радвам се, че си толкова назад в времето е сблъсъкът и с тази диагноза, че можеш да говориш спокойно вече за всичко, през което си минало, и ти пожелавам да стои все така далеч от теб. Благодаря. Да, всъщност, когато добрата новина, cancer free, както казват. Миналата година не можах да повярвам просто. И смешното, че тази година в началото ми се обадиха да отида на преглед, но викам, какъв преглед, аз съм cancer free. О, извинете, викам, Боже мой. Те са объркали. Тя се объркала жената. Викаш, хора, не ме е стресирате. Да, аз се стресирах жестоко. Но... Разкажи да твоя опит. Какво значи cancer free? Това е свободен от рак, да преведем. Това са едни 5 години, които трябва да са изминали, за да можеш да кажа, че си cancer free вече и си в ремисия. Дългосрочна. Ами, или да, може, okay. Зависи, няма да представа. Да. Така или иначе, в момента да, не да. Вирее тази гад в теб. Тази гад я убих. Добре, кажи тази гад как се срещна с нея обаче ти? Ами, срещна се случайно. Между съпруга ми, който е с медицинско образование, той откри и ме прати на преглед. Ма чакай, чакай, как я откри? Е, сега как. А, да. Разбирам. И аз така проверявам. Нали? Да, приятелски си. Оня ден, между другото, да, да погледна, имаш ли? Да, да, оня ден не провери, защото ние студиото тук са ни учили. Много правилно. Горе-долу какво, нали? Да. То трябва да е много твърда. Много правилно, значи тук е. И той откри и те прати на преглед. Той отима, да, прати ме на преглед. В военна болница отидох. И там са ни много симпатични доктори, като... Доктор Генов? Доктор Генов, да. Ми имаш рак, викам, а как така? Аз никой не съм и познавал, дори някой, който има рак на гърдата. Просто страшен шамар получих. И събота и неделя седях и не мога да повярвам. Мисля, викам, защо? Как може? Как е възможно? Как се приема наистина така новина? Оф, много тежко. Когато просто... ти изтърсят на главата? Ами много тежко се. Аз от всяка жена се появява много. Просто си мислиш, че природата те чисти, че не си нужен. И си задаваш въпроса, защо по дяволите на мен ми се случва това нещо? Каква е причината? Как е възможно? Особено пък, нали, аз като жена, която се грижи за визита на хора като вас на екран и така нататък, страшен шок. Защото аз работя с външния вид и за мен това беше... Кажи ти, в този момент на какъв етап от живота си беше? Работно, семейно? Ами работех си в едно друго шоу. Шоуто на Денис, да, и приятели. Да, обожавах си работата, колегите, всичко. Изведнъж край. Майка на две деца. Да, имах, да, синът ми е доста голям. Не знам откъде дойде това. А на колко години беше към този момент, извинявай? Ми, 42 или 43. Добре, при положение, я питам само, защото Йоне ден говорихме пак за превенцията на рака на гърдата и превенцията е прегледи, редовни, да, прегледи. Да. Ти до този момент не беше се преглеждал редовно? Признавам си, не съм. Защото като изненада разбирам, че е дошло. Да, абсолютно, да. Просто аз нямах време за тези неща. Прекалено бях зает с работа. И след като не съм и срещала очи в очи жени с раки, мислих си, че беше ми теоретично. Да, да, викаш, на мен няма да ми се случи, както обикновено хората казваме. Точно това си хората казваме. Другото, да. И затова шамар беше толкова сериозен. То е само последно, завършим тук, е важно. Да. Тоест, ако ти си беше правила тестове, абсолютно, както трябва да се правя, да кажем, веднъж годишно или там, да, два пъти зависи, нямаше да се стигне до... Абсолютно, до тук. Абсолютно е така, да. Добре, важно е. Много е важно, да, да се ходят на прегледи, да се следят. Аз просто имах някакъв страх. Ако отида, какво ще намерят? Какво да намерят? Просто си ми беше страх. И немарливост. Изведнъж се озова тази събота и неделя у вас, вече с диагноза рак. Да. И как живота протече оттам нататък? Ива? Ами оттам нататък последва операция в военна болница. Тук е място да благодаря на целият екип на професор Данов, по-специално на доктор Теодор Бадаров и целият им екип. След това последва химиотерапия пак в същата болница. Целият екип на доцент Михайлова, просто разкошни хора работят в военна болница.
Аз ги побърках ги. Защо? Ами, защото аз бях и още съм много суетна и за мен това беше много голям шок. Косата опада, миглите, спомням си, отидох на фризьор и фризьорката просто лошо стана, защото аз имах много дълга коса, преподдържана и постригаха ме. Аз не можах да повярвам, гледам се и просто седнах в един парк и си се наръвах едно хубаво. И след това вече химиотерапията, те лекарства, беше много тежко. Цялата коса ми опада. Мигли. Просто не ми се излизаше. Лежах на дивана. Тоест форма на депресия ли имаш? Ужасна депресия. Истинска депресия? Да, защото външния ми вид не е това, с което аз съм свикнала. Много хора ги държат. Децата, семейството. На мен ме държеше работа, контакти, плюс семейството. Но за мен това беше много важно и мога да кажа, че суетността ме спаси. Как? Мен. Ами имах щастието братовчетка ми да ми изпрати един много голям пакет с козметика, гримове. И просто трябваше да се науча да гримирам това ново лице, което аз просто не се понасях. Ходех с едни шалове, имах перука, разбира се. Беше много смешно, защото имах дълга червена перука, която седеше много добре, естествено, и ме спираха мъже и ми се запознаваха по улицата. Викам, аз цял живот хода руса, защо не съм се бодисла просто? Хора. Червена, да! Никой не ме е спря, па сега гледай. Да, да! И всъщност, че става терапия с гримовете, ти лека по лека се почувства по-добре, така ли? Ами, да, може да се каже, аз имах проблем с това и ме пратиха, не ме е срам да го кажа, на психиатър. Чудесно, разбира се, трябва да си ходи на психиатър. Задължително, mm-hmm. защото много е трудно да се справи сам човек с нещо толкова страшно. И как ти помогна психиатъра на тебе? Ами не ми помогна, каза ми, на теб ще ти помогне огледалото. Аз тогава не го разбрах. В течение на времето, когато реших да започна да се гримирам, да се науча как да слагам очната линия, как да прикривам някакви неща, защото нямах и мигли, разбира се. Разбрах, че той има предвид, аз трябва да се науча да се харесвам в този си вид, да достигна до етап, в който през грима да харесам този нов човек, който е отсреща. И това се е случило в един момент? Това се случи, да. А отношенията с близките ти хора, как много ги пострадаха, предполагам, от това, през което ти минала? Да, извинявам им се. В ефир им се извинявам на всички, които така съм ги засегнала, понеже в този момент човек става абсолютен егоист и започва да се държи с близки, с приятели, много странно. Не ги искаме, викаме, крещиме, затваряме се в себе си и те са длъжни да ни търпят. В интерес на истина, никой не е длъжен да те търпи. Хората имат различни заболявания, рака е също едно от тях и никой не е длъжен да търпи с твоите истерии. Защото... Кой най-много трябваше да изтърпи от теб? Ох, съпругът ми. Но той е останал до теб? Абсолютно, да. Голям мъж. Браво. Да, защото не малко мъже се отказва в такива ситуации. Да, чували сме такива истории. Случаи, да, но той остана до мен, много ми помагаше. А добре, да, Ива, имала ли си моменти, какви са били те, в които ти си мислила или са ти... Или докторите, че може да умреш? Не. Имах такива мисли, но аз просто исках аз сама да свърша със себе си, тая мъка да изчезне. И какво си казва човек в такива моменти? Не знам, когато, примерно, вече смъртта в някакъв смисъл е по-близо до него от всякога. Мисля, едното удар товарни влак. Това е... или продължаваш, или ако се бях отпуснала, аз за това казвам, че мен суетността ме спаси, ако се бях отпуснала, може би щеше да ме пребори, защото то почва от главата това нещо и работи вътре в цялото тяло, и всичко е свързано. Но в един момент реших да се гримирам, реших да се обличам, промених абсолютно целия си гардероб, всичко ми беше черно преди, сега пак има черно, но повечето са бели, цветни неща. И много ме шокира една дама, която виждах на 16-ти етаж. Тя също беше болна. Много красива жена. Приличаше на Едит Пиаф. Толкова маничка, толкова страхотна.
И аз наблюдавах часове тайно, разбира се, нали, за да не се вижда, че... Воайорстваш. Да. Просто всичките движения бяха страхотни. Тя идваше винаги облечена с рокля, с обувчици. И аз викам, боже мой. И в един момент тази жена изчезна. Елена се казваше. Питах къде е, някой виждал ли? И, нали, фатален край. И аз всъщност това ме удари много сериозно. Аз тогава смених целия гардероб, дрехите и забелязах, че когато отивам на химиотерапия, жените ме гледат по някакъв друг начин. Да. И аз прецених, че може би аз трябва да се обличам, защото правя впечатление и карам другите хора да се чувстват добре, защото ми го казаха. И сега си решила, че искаш да караш жени в положението, в което си била ти самата, да се чувстват по-добре по друг начин. Точно. Какво си тръгнала да правиш сега? Да, ами в момента правя със собствени средства един... То не е и център, не е и фитнес зала, нещо като студио е. Не е много голям, защото толкова са ми възможностите. Но с цветни мебели, нали, като влезе да им е хубаво, защото ще ви кажа нещо. Аз, когато бях по време на химиотерапия, много ми се искаше да ходя на фитнес. И отидах 2-3 пъти. Трагично. Просто всички ме гледаха. Не ми се искаше да си махна перуката, защото си спотявах. Много зле се чувствах. Искам да създам такова място, което да е защитена среда, с много приятна обстановка, където жените да могат да дойдат да си махнат перуката, без да притесняват, че някой ще гледа. И конкретно за онкоболни жени? Абсолютно, да. За да могат да се чувстват в свои води, така си кажа. Да, разбира се. За мен това е важно. Както аз съм се чувствала на времето, искам да направя така, че жените с този проблем, рак на гърдата, които имат нужда да тренират и е задължително да правят физически упражнения, да могат да дойдат на едно място, където да се чувстват добре и да се фокусират върху собственото си възстановяване. Ти си сертифицирана? Да, съм сертифицирана в Канада като личен треньор. Работих 2 години като треньор и в един момент попаднах на едни 2 момичета, които дойдоха в фитнеса с диагноза рак, но различен беше. И аз установих колко всъщност... Ти кажа, че са били много млади и това те шокира. Много млади, на 21 години, което за мен беше шокиращо. Аз просто не можах да го проумея това и не можах да се примира, защото това са млади момичета на по 20 години. Или аз, айде 40, но това е много страшно. И започна да се занимавам с тях пробоно, защото и фитнеса им беше дал безплатни карти. Аз така прецених, че... Да. Това трябва да се случи по този начин. Много ми хареса да работя с жени с рак и аз си казах, ми аз също си губя времето. Треньор има под път и над път, да, навсякъде, всеки фитнес, но няма специализирани хора, специалисти, които да се занимават с рак. Да. Има, но... И за финал да ни кажеш, да, всъщност колко години ти и семейството ти живеете в Канада и защо сте решили окончателно да се върнете в България? Ами ние заминахме много отдавна, мисля, че беше 2000-та година, след което се прибрахме. И 2015-та или 16-та, мисля, пак заминахме, защото така случиха нещата. И там изкарахме 5 пак години и се прибрахме, защото просто всеки един от нас усети, че мястото ни не е там. Човек се чувства най-добре в собствената си държава. Тежи си на мястото и иска да се занимавам с възстановяване на рак на гърдата с български жени. Нали, жените навсякъде по света си жени, но просто... Да помагаш на свои хора, да, така си кажа. Искам го, да. Ива, благодарим ти за това, господин. И аз ви благодаря много. И за това, че ми разказа все ви пак част от твоя труден път. Но пожелаваме добра половина, че в момента си здрава и имаш цел. Кауза. Да, имам, да. За успех.